business people in Bulgaria, and I would like to ask a question and get the 3 comments, and ask another question that has been asked through your papers, and get their comments, and so on until we cover most of the questions. And let me start with a question that came, and we'll go this way. We've had so many new things happen in the marketplace, such as the internet, and then recession, and so on. How can you tell if your strategy is still working or needs to be changed? What would be the signs that you better think of revising the strategy? За нас стратегията е въпрос, който ежедневно трябва да стои в вниманието на мениджмънта. Мениджмънта не се занимава еднократно, годишно или на няколко години да преглежда стратегията си и това, което трябва да бъде променено или адаптирано. Важно за нас като компания е, че ние създаваме в нашите колеги очаквания, че турбулентни времена винаги предстоят, че, както ви пишете в последната книга в България, която излезе, може би трябва да очакваме, че турбулентността би била нормалното ново състояние на пазара, което означава, че ние във всеки един момент трябва да внимаваме какво използваме като наша стратегия, върху кои неща слагаме фокус и какво трябва да адаптираме, за да можем да сме конкурентни и успели спрямо другите субекти на пазара. Също искам да обърна внимание на нещо важно, което ние така използваме в нашата практика. Знаем много добре, имаме на разположение невероятни инструменти, които наши партньори ни дават, невероятни инструменти, които вие, професор Котлер, давате със своите материали. Не можем да използваме всички материали, всички идеи в едно и също време. Трябва да се спрем, да се фокусираме върху няколко неща, да изберем правилния микс, върху които наистина да ги реализираме ние и екипа и разчитаме на нашата прозорливост в конкретния момент да изберем правилната стратегия. Ако не сме успешни, това е хубаво, винаги има пазар, откъдето да вземаме. Ще адаптираме стратегията си, за да можем да спечелим някое друго конкурентно предимство и да добавим бизнес. Thank you very much. I love the idea that you're continuously adjusting. And some people think, even in planning, to do an annual plan, it has to keep changing to some extent. It has to be dynamic. And in our next person's company, how do you handle strategy? Have you had cases where you knew you had to change? Yes. So, in a matter of fact, for us, we have merged with a very large German company 2 years ago. So, our environment has completely changed. So, we have to reshape our strategy. In Arubis, our strategy is more long term because every project that we start is 1 or 2 or 3 years when we make some expansion and so on. But yes, the environment is changing and we have to review our strategy. We review the strategy once a year. But today we have a very big reshape because we became the largest European copper producer by merging Nordic Raffinery and Comerio. We became Arubis, and now we are in different countries, in different markets, in different products as well. And we are reshaping our strategy right now. And also you're in a business which is subject to the world market price of copper. Yeah. And so you can't be asleep. You really have to watch for changes and make adjustments. Yes? In Global Speak Local, Speak Local. Зададахте въпрос, който касае интернет и рецесията.
Интернет го има отскоро, но ще го има много дълго време. Рецесията има отскоро, но надявам се няма да има толкова дълго време, колкото интернет. Искате отговорът ми да е свързан с тези две неща, защото стратегията по отношение на използването на интернет и как се оправя с рецесията или с кризата, ако правилно да са две различни неща. Тоест,